Болест на Бехтерев или анкулизиращ спондилит е автоимунно ревматично заболяване, което причинява силни болки в гръбнака, води до постоянна умора и възпаление по цялото тяло, като засяга различни органи. По неофициални данни, в България хората с болест на Бехтерев са 30 000 души, а в световен мащаб засегнатите са около 0,3% от населението на Земята. Болестта започва на млада възраст, между 18 и 30 години, но се диагностицира доста по-късно. Болестта на Бехтерев е заболяване, което засяга предимно младата възраст и в този смисъл това е едно важно социално значимо заболяване, още повече, че последствията от него са така доста сериозни по отношение на болния от тази болест, тъй като водят до тежка инвалидизация. Важното е това заболяване да се познава не само от специалиста, да се познава и от личните лекари, тъй като в практиката срещаме голямо забавяне на диагностицирането му, тъй като в началото симптомите са много неспецифични и това много често отпраща пациентите при специалисти, невролози, ортопеди, личните лекари като че ли не се сещат с ревматолога като специалист. Пак казвам, заболяването започва в млада възраст, като визирам възрастта около 18-20 години, като процента на засегнатите мъже е много по-голям, отколкото при жените. Основната характеристика в началото това е болка ниско-долу в гърба и заради това невролозите са първите избрани от личните лекари като консултанти. Тук може би е и мястото да кажа да се обърна към тези лични лекари или въобще пациентите, които са в млада възраст и имат такъв тип болка, е да се обърнат към ревматолог, когато имат този проблем, тъй като забавянето на диагностицирането на заболяването и отлагането на неговото лечение може да доведе до бързи трайни увреждания и до инвалидизацията на тези пациенти. Живко Янков е президент на Световната федерация на организациите на хората с анкулизиращ спондилит, както и на Българското сдружение. Живее с тази болест вече повече от 10 години. На мен сложиха диагноза на 25 години. Първите симптоми бяха на 18. В началото е трудно, докато разбереш какво трябва да правиш. Много зависи как се развива заболяването, защото при всеки е индивидуално и различно. Човек трябва да се научи да живее с това заболяване, което не е живота застрашаващо, но има доста проблеми последици за твоя живот като цяло. Поради проста причина, че ти не можеш да спреш прогреса на заболяването и прогреса на болката може само да се помъчиш да намалиш развитието с времето. За съжаление, пак казвам, болестта води до инвалидизиране в една или друга посока и това е неотменно във времето да се стигне до трайни увреждания. Как ще протече болестта е строго индивидуално. Имаме пациенти, които развиват трайни структурни промени още няколко години след началото на заболяването. Други, които живеят с тази болест и всъщност трудно може да се забележи наличието й. Пак казвам, това е строго индивидуално. Но какво може да направи пациента? Първо е ранната диагностика. Ранната диагностика и започването на лечението в началото отлагат този процес на инвалидизация. Смисъл такъв, едно време, когато ги няма от тези биологични средства, с които разполагаме вече около 10-15 години, основното лечение е било нестероидните средства и рехабилитацията, физиотерапията и балнеолечението. Затова едното, от което съветваме нашите пациенти е, независимо в каква напреднала или начална фаза е заболяването, да не спират да се движат, да правят физически упражнения, да ползват физиотерапия и да ходят на балнеолечение. Това е едно.
едното. Другото е да се следи наличието на някакви вметнати инфекции, които да се лекуват на време, тъй като всяка една такава води до осложняване и прогресия на заболяването. С това заболяване се живее трудно, защото, както ви казах, това е заболяване на младата възраст. Млад човек, който има ограничения в движенията, болка, която съпътства ежедневието му, е страдание не само за него, а и за близките. В началото е болката, скуваността, която много често е и причина за нетрудоспособност или намаляване на функционалния капацитет на тези пациенти. А след това, когато дойде структурната промяна и изкривяването, грубо да го кажем, ограничаването на движенията с затрудненията в ежедневието. На тях им става трудно да се придвижват, да карат кола, да извършват ежедневните си дейности и всъщност ние се борим точно срещу това да дадем качество на живота, комфорт на живота и доколкото можем тези пациенти да отложим тази инвалидизация, за да се чувстват те като нормални хора. През годините не само късната диагноза се оказва проблем за хората с болест на Бехтерев у нас в България. Наистина много съмнително късно стигат до специалиста, който е необходим на тяхната специалност, ревматолога. Но на мен ми прави впечатление, че това важи и за другите автоимунни заболявания, които предизвикват артритни осложнения. Значи са ревматоидни артрит, ювенилен артрит, има така Бехтерев една от тежките форми. От друга страна, един съществен проблем, който се срещаме, е въпросът за поемане на лечението им от здравната каса. Те имат начало само медикаментозно лечение. Те нямат такива... Получават осложнения, по които могат да влияват в болница да се лекуват, но поначало не се лекуват в болница, само с лекарство за домашно лечение. И именно тези най-новите, които са от по-малко 10 години лекарства в България, биологична терапия, която се нарича, те са изключително ефективни. Здравна каса обаче поема заплащането на тези ефективни лекарства едва тогава, когато вече има рентгенологично установена четвърта фаза, стадий. Тоест вече човекът е много зле. И стои въпроса защо е необходимо това ранно диагностициране, при положение, че после за ефективното му лечение човек ще трябва да чака да стане вреден в четвърта фаза. Значи това е въпрос вече наистина на здравна политика, на здравна каса или на мислене за хората. Какви са най-често проблемите на хората с тази болест? У нас конкретно. Проблемите, които имат хората в България, тези, които ги имат по опасността, са не и същи. Това е един млад човек, който е на възраст между 18 и 35 години, когато реално се поставя диагноза, когато започва заболяването, е да приеме, че той ще бъде инвалидизиран, да приеме, че ще има болка и да приеме, че трябва да промени начинът си на живот. Това е големото предизвикателство в чисто личен план. А иначе, ако говорим за бюрокрацията, знаем навсякъде не само за болестта на Бехтерев в България, и за други и онкологични заболявания, знаем, че държавата така не спомага пътя до достигане на правилното лечение да бъде лесен и така малко много приятен за един човек. Както в световен мащаб, така и в България пациентите разполагат с всички медикаменти, които са налични за лечение на това заболяване, на 100% реимбурсирани от здравната каса за така наречените биологични медикаменти, така че ограничение в този момент нямаме. Когато има показания, ние можем да пристъпим към изписването на тези медикаменти. В
Биологичните медикаменти са лекарства, които се използват тогава, когато конвенционалните, т.е. болест-модифициращите медикаменти под формите на таблетки, които са известни при пациентите, не действат или те, когато не са показани за, показани за използване при съответното заболяване. Биологичните медикаменти са нов клас, които са препарати насочени срещу определени интерлевкини, за които е доказано, че са стоят в основата на поддържане възпалението при тези заболявания, както при болестта на Бехтерев, така при псориатичния артрит и при ревматоидния артрит. Това са субстанции, които действат и неутрализират тези интерлевкини и по този начин те спират възпалението. За някои от тях се твърди, че дори спират и рентгеновата прогресия на заболяването. Сдружението се съществува от 2009 година. През всичките тези години ние сме внесли, сега сме 2017, значи за 8 години, сме внесли над 200 писма официални. 200 писма официални до държавни институции. Където сме описвали и в общи линии сме повтаряли едно и също нещо. Повтаряме за 8 години, но все също нещо трябва да се случи. И това не са неща, които ние си ги измисляме, но това са добрите практики, които съществуват навсякъде по цял свят. Факт е, че колкото по-рано се откри специална болест на Бехтерев, толкова по-голям шанс има самия човек да спре изгърбването, специално в мъжката форма на болест на Бехтерев. И човек да не се инвалидизира и да има един нормален живот, въпреки че има някакви външни белези, т.е. точно тази специфична стойка, срастването на прешлените, които се получават. И това ще му позволи да живее един нормален живот. Факт е, че не само в България, но в цял свят поставянето на диагнозата се бави между 6 и 10 години. Много късно се поставя диагнозата. Има много така неща, които могат да се случат и които да държавата може да стимулира да се случат, за да може по-рано да се постави диагнозата. Опитват се, в същото време и ние се опитваме точно с тези кампании, които ги правим, да покажем на обществото, че има такъв проблем, че има такова заболяване и че най-вече засяга младите хора. Човек обаче трябва да бъде обърнат, към хората, които са патили, да може да слуша, да не си мисли, че ако едно нещо има добър ефект върху един човек, който споделя опит, това нещо ще работи и при него. Хубаво е да се взима информация и човек да пробва и да види кое за него ще работи. Просто спецификата на заболяването е такова, че то е много индивидуално и при всеки протича по различен начин с различна характеристика. И човек трябва да намери необходимия инструментариум, за да може да приложи това, което на него ще му действа. И човек никога не трябва да се отчаява. Трябва да не ги се бори. Имаме много хора, които идват на срещите, включително ние стимулираме прегледи с ревматолог на хора, които са до 35 години, безплатни. Ние поемаме всички разходи на млади хора до 35 години, които имат симптомите, които имат, нали, предполага, че могат да имат това заболяване или болки в гърба. Най-вече, ако човек има болка в гърба, която не знае каква е и не са установили, може винаги да дойде някой от наши срещи и ние ще му родим безплатна среща с ревматолог, където вече ще се изясни дали той може да има болест на Бехтерев или няма болест на Бехтерев. Факт е, че ние миналата година и тази година сме успели да помогнем на 20 млади човека, които дойдоха на срещата, видяха с ревматолог и в последствие се разбра, че реално имат болест на Бехтерев. И на един човек организацията помогна и смятам, че специално в тази сфера сме свършили работата. Ние просто се опитваме наистина да повишим информираността сред обществото,
да разбера, че болката в гърба не е само следствие на, на дископатия или прищипани нерви и така нататък. Това е 60% от болката в гърба. Другите 40% са хроничната болка, които са свързани по-често случаи с болест на Бехтерев. Така че човек трябва да знае, че 40 на 60, ако има болка в гърба, тя може да бъде механична или хронична. При механичната болка се подобрява при престой, при застой, когато човек е неподвижен, но се влушава, когато се движиш. Ако имаш хронична болка, тя се влушава, когато се застой и се подобрява, когато се в движение. Това е един много лесен начин човек да разбере де-факто дали е механична или хронична болка в гърба. И ние се опитваме точно това елементарно, основно нещо да предадем в нашето общество.